Госпожо Лютова, давате ли обществени поръчки на близки до вас бизнесмени? Какви средства са постъпили във вашата фондация и за какво са похарчени? Премиерът ли ви помоли да му издигнете паметник? Няма да ви отговоря на този въпрос. Защото вие ще напишете не това, което ще чуете от мен, а това, което ви накарат да напишете. Благодаря. Да. Ало? Що не вдигаш? Изкараме я къла. За какво съм ти? Къде си, че нямаш обхват? Не е твоя работа. Нали ме изгони?